По тихото Иван Вазов, част 2, глава 35. Бой. Обяд дойде и мина. Слънцето стоеше на най-високата точка на зенита. В укреплението на Огнянова въстаниците довършваха обяда си и бързешката увираха в турбите си и волиите, усталите комати и сухоежбина. Техните измъчени, запрашени, неумити от неделя лица бяха безпокойни. Душевен смут бе се пак изписал там. Слабият успех беше ги поразвитрил, но за минута. Те знаеха, че днешният ден, ако не бъде решителният, то утрешният ще е такъв непременно. Те чувствуваха, че бурята наближаваше бързо. И от част на част хвърляха безпокойни погледи на изток, въз голите поляни, дето се чернееха пръснато далекледните стражи. Слънцето прижуреше. На тясна страна от батареята, изнесена и заложена още с нощи, Огнянов току преди малко завърна се от зли дол, облян в пот, безсилно занят с неколцина още души. Бързаха да довършат новия окоп. Както казахме, с нощи бе им пратен от Военния съвет, подкрепление от десетина души и съществуващият шанец не стигаше. Даскале, повика го един 50 годишен селянин. Огнянов се извърна. Какво е, чичо Марине? Вериговчанинът му подаде една хартия, просто сгъната на четири. Писмо за тебе донесоха. Кой го донесе? Попита Бойчо преди да разгъне писмото. Иван бори мечката. С нощи ти дири тука, но те не намери и ми го даде. Аз да ти го дам, като се явиш. Каза ли ти от кого е? От дъскалицата. Огненово се сви от болка сърцето, като че клъцнато от змия. Той смачка конвулзивно книгата с намерение да я хвърли, но се договети, че това може да бъде забележено и инстинктивно е мушна в джеба на дрехата си. По-бързо и трескаво подхвана работата си, каквато да заглуши мъчителното чувство, което размира душата му. Оте сега и тая рада в този момент, защо ми пише тя и какво иска от мене? Няма ли най-после да видя борба, да срещна смъртта, да си свърши всичко? В същия миг между въстаниците произлезе нещо особено. Всички се натрупаха по насипите на окопите и насърдаха на изток. Огнянов тихна глава и устреми също поглед към голите редове. Там, дали гледните стражи даваха тревожни знакове, то с част изпращаха няколко пушки там, условен сигнал, че е забележен силен неприятел. Скоро те хванаха да отстъпят насам бързешката, като викаха «Много, много турци!» Произлезе смущение в укреплението. Бранителите се защуреха насам нататък, побледнели. «На местата си, заповядвам ви!» изрева Огнянов, като грабна мартинката си от купа, дето бяха сложени и другите пушки. Абонирайте се за канала, като натиснете червения бутон вдясно. Абонирай се. Безплатно е. Той е вик на Огнянова стрес на възстаниците и те взеха да се настаняват в ложемените. В критически минути куражът и присъствието на духа у едно го магически действуват в масата и я подчиняват. Тогава началник е оня, който поиска да бъде. Пристигнаха заморени неколци на души от аванпостните стражи. Огнянов ги посрещна. Какво видяхте? Турци, страшна сганеди насам, хиляди трябва да има. Пътят е почернял от башибозуци. Огнянов им кимна да млъкнат. Стойте, извика той към ложементите, като видя, че мнозина не ги издържаше, излязоха пак. Много-много, мълвяха неколцина, като се взираха от насипа. На местата си... Всеки при оръжието, изкомандува пак повелително Бойчо. Навлязоха пак в ложементите. Задават се вече. Действително, далеко на главния друм, там дето той излазя и зад разлатото бърдо, подаде си главата на най-гъста колона. На всеки миг тя се изтакаше насам по-дълга и пъплеше като безкрайна гъсеница. Това беше ордата на Тусумбея. Колкото приближаваше, толкова по-явно ставаше нейната гъстота и многочисленост. Турците вървяха по четворица наред, 20 малки прапорци и 3 големи знамена. Бели, червени, зелени и други цветове се развяваха над колоната.
Скоро тя запълни целия път от кулата до бяла вода, нещо 2 км надълж. Възцари се ново смущение. В редовете на въстанниците никого не издържаше вече на мястото му, всякой ставаше прав и се озърташе плахо-плахо. Само свирепият поглед на Огнянова ги малко задържаше. Черната колона продължаваше марша си все из пътя, дотето стигна до кладенчето на разстояние 1 куршум от укрепленията. Тогава стражата от Злидо изпразни няколко далебойни пушки, то в час по командата на Огнянова гръмна и нашето укрепление. Ревна и топът, гъстък дим за ствола насипите и гърмежът процепи въздуха и се чае с планините. Неколци на души се повалиха от предните редове на колоната. В този миг Огнянов се гледа главите на 3 души, които се спущаха из пътя към дола на стара река. Тия въстаници бягаха от укреплението, възползвани от първата бъркотия и от дима. Огнянов инстинктивно позна в тая група бежанци с нощните си съседи, които обсъждаха плана за бягането. Няколко разкрача той се озова на брега на върха, под който стоеше сипият и долът. Бежанците бяха влезли в една тясна пътека и зрите от пороите вървяха един след друг. «Назад! Връщайте се, господа, или ще ви поваля!» – извика той и насочи пушката си въз тях. Бежанците се обърнаха и останаха като вкаменени. Те бяха оставили горе пушките си. Огнянов позна и в едно годяко на Викентия, бръснат и в хъшовски дрехи. Клетия момък беше пламнал до ушите от срам. Те машинално обърнаха стъпките си назад. «Чичо Марине, доведи тия страхопъзловци тука и ги натъпчи в окопите, а ако кръкне някой, давам ти право да му пукнеш главата». И Огнянов бързо се намери на поста си. «Абе, пъси, синовци, бари една пушка за кумова срама да бяхте хвърли, па тогава да бягате». Кълчеше ги Чичо Марин, като ги подкарваше към окопа с пушка насочена в гърбовете им. Това внушително поведение на началника смири другите въстаници. Те задържаха проявлението на страха си, но за няколко минути само. Устните на повечето се бяха попукали до кръв. Турците не бяха гръмнали още нито една пушка. Падането на другарите им, свалени от първите залпове на укрепленията, причини и минутна бъркотия в редовете им. Отнесоха ранените до оградите на околните гюлове, а те купом бърза шката се отстъпаха назад. Тая първа сполука поободри въстаниците и те продължиха енергически огъня срещу неприятеля. От непрекъснатите гърмежи цялата планина и могилите гаче се тресяха. Бели облачета накацали по разни върхища означаваха присъствието на укрепленията. Стрелбата им следваше и когато турците се бяха доста отдалечили, да ги не стигаше куршум. Доста далеко отзад ордата се мяркаха неколци на конници. Те съставляваха главния щаб на Тусумбея. Ордата ги приближи и се навали около тях. Тя стоя там на сгъстен куп доста време. Види се ставаше съвещание и се изменяваше планът на нападението. Действително, забележи се някакво размъртване на ордата, разкъса се на няколко части, които се разделиха една от друга. Тогава, като подаден знак, всички тия отделения в разсипан строй се хвърлиха насам с бесни викове и с голяма буйност и стремителност. Едни тичаха по голите върхища към планината, други към урвата на Злидол, трети към средния гора, към дола, из който тече стара река и отваря проход към Клисура, четвърти към лузята за нашето укрепление. Въстаниците ги посрещнаха отдалеч още с залпове, но турците загърмяха само щом, влязоха в чертата на куршумите. Няколко минути облаци дим съвсем заболеха укреплението от постоянна стрелба, но гърмящите все намаляваха и намаляваха. Огнянов с лице зад запана от барути, покрито със скал, която потът превръщаше на гъсти потоци по бузите му. Опиянял дъха на кръвта за майна от пищението на куршумите, що хвъркаха над главата му, то се изправяше с мартинката, която бълваше бял дим, то се снишаваше шанса си. От миг на миг той несъзнателно викаше, без да се озърта в окръжаещото годим. «Удрайте! Кърмете! Кураж, братя!» Внезапно той изучу до себе си гласа на Чича Марина, който казваше на други го някого: «Момче, ниско, ниско стои, ще ти ударят!»
Огняров неволно се обърна надясно и през разредения от ветреца дим зърна един въстаник, който прав, без да се снишава, гърмеше въз неприятелите, съвсем изложен на куршумите им. Тая дързост беше цяла лудост. Огнянов изумен позна Кандова. Поразен от това, той машинално отиде до него и в дима му простря десницата и му каза: «Брате, дай ръката!» Студентът се извърна, погледна тихо, ледено Огнянова, но му стисна силно ръката. Това ръкостискане на двамата противника беше знак за помирение пред зора на окървавеното отечество, а може би и на прощаване, вечна раздяла. Една струйка кръв обля Огняновата ръка, когато държеше Кандовата, тая струйка изтече из ръкава на студента. Огнянов забележи кръвта, но това го не очути, нито порази, даже не разбра значението на тая струйка топла кръв. Повече го порази това, дето видя Кандова тука. Действително, студентът подир, като бе оставил Радината стая, скоро след Огнянова, бе отишъл на мястото, дето се раздаваха оръжия оттам на укрепленията към стара река. Пратен с нощи тука с подкрепително отделение, той не беше още забележен от Бойчан. Те е зарам се цяло покълнат от залисиите на длъжността си. Огнянов се дръпна и се озърна прав около себе си. Аз, Корнелия Николова, Кони, Кони прикъскочет, ви напомням да се абонирате за канала, натискайки червения бутон дясно и да харесате клиповете с различни произведения за слушане. Може да оставите коментари какви произведения бихте желали да качвам, мнения, въпроси относно канала. Кони Приказкочет. Благодаря ви предварително за отделеното време. Тогава само той забележи, че окопът беше почти пуст. Въстаниците бяха изчезнали с укреплението. Само петима шестима души между тях Кандов още остаяха и продължаваха огъня, който умършавяваше. Гърмежите сродяваха и от другите укрепления също напущана вече от бранителите си. Замяна на това, неприятелските куршуми по-изобилно ръсеха и правеха опасно всяко показване из окопите. Огнянов, отчаян, обезумял от ярост, поддържаше заедно с малцината си храбри другари неравната борба, решен да умре на мястото си. Укреплението прочи, едно от всичките въсточни, следваше да се пуши още. «Оле, лемале!» извика се болезнено наблизо. Огнянов трепнал тоя вик и се обърна на лява страна. Отдето той дойде. В окопа възник беше паднал Викенти. Червен чучур кръв шуртеше между шията и гърдите му и почерняваше ровката земя. Куршуман беше го пронизал смъртоносно. Тая кръв изми позора му. Чичо Марин го изнесе на страна под една заслона, за да го поемат други отнесат в града. Но никого нямаше там. Височината беше пуста. Опразнените ложементи немееха грозно. Само редки гърмежи от другите незаплашвани върхове на севера и запад от града присъединяваха се безполезно, впрочем, към Огняновото укрепление, което привличаше сега куршумите неприятелски, като един магнит железните стърготини. Турците на орляци продължаваха да настъпват насам и гърмяха непрестанно. Те се промъкваха предпазливо през лузята и през кюлищата, които още ги деляха от укреплението. Снишаваха се до случайните заслони, лягаха инстинктивно при всяко съглеждане, че ще гърмят от някой връх. Те запревзимаха едно по едно укрепленията, изпразнени по-рано от паниката. Вместо въстаниците или труповете им, те намираха там оръжия, паласки, чанти, дрехи и други плячки. Намериха черешовите топове, изнесени вчера вечер по два, по три във всяко укрепление. Освен два, другите стоеха още пълни. Никому не беше дошло на ума да им запали фитилата и дух не бе остало за това. Турците се показаха и на височините на Шайковец и над самия град. Из улиците му запръщяха пушки против тях и свалиха знаменосица и още много. Но съдбата на боя на града, който се бе затемил на няколко места, беше решена вече в полза на Тусунбеевите пълчища. Те с викове на черни рояци
се спуснаха от урвите към нещастната клисура, като черни рояци, врани на някой пресен труп.